Chicago is proud to be home to the largest Bulgarian population in the United States of America. And I would like to take this moment to extend my heartfelt thanks to the Bulgarian and Bulgarian American communities for their important artistic, cultural, economic, and social contributions to this great city. Please accept my appreciation for the leadership you provide in your role as a Consul General to continue to strengthen the bonds between Chicago and the Republic of Bulgaria. I offer you and all these gathered my best wishes for a wonderful flag-raising ceremony. Sincerely, Ram Emanuel, Mayor. Thank you for being here. I know it's a beautiful day and it's very important for you. It's an honor to be here on behalf of the Attorney General Lisa Madigan. My name is Nettie Laskov and I am the assistant for the immigrant community. And I have a very important message for all of you. Dear Consul General, Mr. Stillon and Mrs. Stillon, dear Bulgarian community, dear friends. As an Attorney General of the State of Illinois, I would like to wish the people of Bulgaria a happy National Liberation Day. We have a long history of partnership between Bulgaria and the United States, and I believe that this symbol is only a sign of how deeper and better our partnerships will grow. And I hope this is going to continue for years to come and for generations to come. And when talking about the relations, they're impossible without the great contribution of the Bulgarian communities. The Bulgarian community in Chicago, the Bulgarian community in other places like Minneapolis, Cincinnati, Detroit, Denver, Columbus, Indianapolis, St. Louis, and many other places where you Bulgarians, you my dear fellow Bulgarians, represent our country and our nation with great pride and with great contribution and great achievements. Thank you for that. Благодаря ви, че сме заедно. Преди няколко дни си говорихме с кмета на Поморие, господин Алексиев, който е сред нас. Господин Алексиев. Преди няколко дни си говорихме с господин Алексиев какво е преживяването човек да бъде тук в Чикаго, да слуша националния ни химн и да вижда издигането на три багреника. Когато Алеко описва Ниагарския водопад, той казва: ако някой може да опише тази картина, нека да я опише. Ако може да я фотографира, нека да я фотографира. Да я нарисува. Аз не мога. Мисля, че нещо подобно му казах и аз. Сега ще кажа и на вас. Аз не мога да опиша емоцията да съм тук сред вас на този ден. И ви благодаря за всичките тези вече 4 години, в които това го правим заедно. Тук, на Дейли Плаза, в сърцето на Америка, в Чикаго, града, в който има най-много българи, който Алеко откри за България и който стана най-големия български град в Америка. Благодаря ви за всички години, в които работихме заедно, поставяхме цели, мечтахме, постигахме успехи и вярвам, че все още има много какво да се постигне и има голямо бъдеще пред българите в Чикаго. Аз вярвам и винаги ще бъда с вас и вярвам, че успехите тепърва ще идват. Благодаря ви за това, че вие представлявате България с цялото си сърце и душа. Защото именно на този ден всички ние, вярвам ще се съгласите с мен, си припомняме, че ние сме късче от този флаг, който се вее над нас. Ние сме късче от България. Вашата кръв е кръвта на България, вашата плът е плътта на България. И това ще остане така за винаги. Защото България не може без вас. България няма да е същата без вас и без всички онези, които като вас са някъде другаде по света, но не в България. Но дори и това, че не сте в България, че днес не сме в България и че дълго време прекарваме извън страната, не ни прави по-малко българи. Не прави нашите деца по-малко българи. Защото българчетата в Чикаго говорят толкова добре български, колкото българчетата навсякъде другаде по света.
Мисля, че на едно събитие беше споменах как странно звучи от устата на нашите деца тук в Чикаго да казват ред на ред, чумайна сладка, що звучи навред край мен. Тя не звучи навред край нас, но те я пазят, защото вие я съхранявате. Вие съхранявате България. И нека това да продължи да бъде. Нека това да продължава, защото България ще бъде само такава, каквато сме я получили от своите деди. Идеята за български мемориален парк поехме малко плахо, трябва да призная, но трябва да ви кажа, че отзвука в България за нея беше огромен. Има една каменоделна, които предложиха да издялат от камък паметници и да ги доставят в Чикаго. В Поморие отляха бронзов бюст на Васил Левски и го доставиха в Чикаго. Зад идеята застанаха много организации и институции, включително и вице-президента на Република България, госпожа Маргарита Попова, която имаше огромно желание да бъде с нас днес и да празнуваме националния празник заедно, но неотложни ангажименти ни дават възможност да бъде с нас днес. Тя обаче изпрати специален поздравителен адрес, който аз имам удоволствието да прочета пред вас. И затова този път съм с папка. От сърце да бъдете здрави и щастливи. Заставам до вас, като прекрасно сте го определили една от милионите българи, милеещи за възстановяването на целостта на нацията ни и запазването на духовния суверенитет на България в днешния глобален свят. Ваша Маргарита Попова, вице-президент на Република България. Аз лично вярвам, че тази дела е съществима. Изминахме много и все повече ставах поддръжници на тази идея. Нека по повод на днешния празник всеки един от нас да направи преценка дали вижда своето място в прекрасната инициатива да изгради мемориален парк, български мемориален парк тук в Чикаго и да сподели същите ценности, които сме наследили от своите люди с американските общности, с нашите съседи, колеги и приятели, такива каквито са, защото те ще я придържат да останем за винаги българи. Бъдете живи и здрави и честита Баба Марта! Ансамбъл заедно. Браво! Това е това обединение. Браво!
големия ансамбъл в Чикаго, че така спонтанно реагираха да изтанцуват това хубаво хоро за нас. Браво! Сега следва изпълнението на Велизар Филипов от училище Света София, Левски. Пате, кой е този синьор герой? Левски ми обраче, се нарича той. Бате, кой е този синьор герой? Левски ми обраче, се нарича той. В рабство ни воля, беден сърдил, но сърца тръсна на Акеласил. Има глас на Савей.